Месенето на козунак за Великден е истински ритуал. Днес ще ви разкажем с Дешка Кротева от Горно Драглище защо домашният козунак е по-вкусен от промишленият. Дешка, кое е правилно да се сложи като продукт в домашния козунак? Олио, растително масло всъщност, или свинска мас, каквато вие си добивате от прасетата, които отглеждате? Свинска мас. От самото начало го знам аз със свинската мас. Се съм сложила олио, защото не знам всички гости дали обичат маста, макар че взеха да се връщат към търсенето на свинската маса, ако трябва да съм откровенна. Така че най-правилно е да се сложи свинската мас. Половин чаша. Както е олиото, така и маста, половин чаша. Мерката си е мерка. Тя трябва да е най-съща. Коя е разликата между двете мазнини? Еми, разликата е, че с маста седи също много по-пухкав, отколкото олиото. Некога с олиото се затупа така малко. Колкото и да го месиш, ненга не се получава същата работа като маста. Маста го разтреперува, където викаме ние, с маста се разтрепери. И сега тук тестото, да не се очудва някой лече, на мене ми е малко по-мекичко. Я така го обичам, за да може да ми стане оплетено, не за плетенето. Така си го съм свикнала от мама и така ми станува по-кончево. Сега ще направиме едни шивета. Ние на лесата викаме шиве. Лесата, плитката, значи, да вие викате плитка. Слагаме масурчета от това тесто се оформят. Да, три масурчета, вижте, на мен не ми са еднакви, така че дека по-танко, дека по-дебело, еми то по-селско му, ке да ви кажа, трябваше си бех сложила тук направо в тавичката, ама не знам от ги сложих все тук, на тази тавичка. Говорим, че това е един козунак в домашни това условия приготвя. Все пак, да, ние не че манекенчителе, оти това е по-вкусно. Това е по-вкусно. Крайна сметка, селското нема, то не е много угледно, ако трябва да сме откровени. Но пък много вкусно. Но е пък много вкусно и така. Ние си сме свикнали така. Слагаме го тук. Гушното, направено гушното, като бебе. Така. Е така на шивенце. Едното шивенце, другото шивенце. Сече на расте. Сече напреме, късаме си, мажаме си олио, така, мама където си ми е викала. Много на око всичко. Всичко на око. Взимаме па една топчица и си я слагаме. То по принцип, ако искаш, може човек да си вземе кръго и на кръго да направим, а я съм свикнала тука. За кой кръг говорим? За този кръг, който е на заточене на баница. Аз съм свикнала тук всичко да клепа така, където си съм. Е, сега тук отдолу тавичката се намажува па с мъжчица. Но ние в случая сме сложили пак олио. Е, сега и другия вид ле, който е тук го гледате, бухнал. И шивето, и охлювчето, но също може да се направите такива козуначета. А сега това тук е нещото, което още не е в тасало. Искаш да кажеш, че това мъничко охлювче ще стане толкова голямо, че ще изпълни... Да, разбира се. То минимум 2 часа трябва да стои. Минимум. За да и може тези кунци, да бухне, които виждаме вътре, се получават... Значи от утринето, от биенето и от втасуването. Иначе няма как да се случат нещата. Да. Айде още едно охлювче тук. Лето не е са само шиветата. Може да си направиш и кръгло. Не е задължително да са само на такива шивета. Най-различни. Значи това тесто сега, което ми е тук, на мене ми е малко по-твърдо. Вижте разликата, ле сега. Каква е, ако си в близост, нали, човек я усеща, затова сме направили и два вида. Но разликата после в хапването е огромна. Наистина е огромна, защото това го съм пробала и то тип, който е малко по-мекия, като вкусови качества, да. От едно тесто се получават два различни да, вкуса. Да, два, защото единия малко го умесиш да ти е малко по-твърдичко, другия го оставиш малко да ти е по-мекичко. И то, където е малко по-мекото, е много по-вкусно, отколкото по-твърдото. Наистина, то нещата... Абе, на село нещата са много непредсказуеми и много вкусни. Не знам защо така, но така се получават. Яйцата домашни, брашното само купено от магазина, но в малко по-различни условия може би и брашно си произвеждат някъде. Имаме, да, ние имаме...
желанието да го правиме това понекога. Малко трудно се получава. Ле, царевината има къде да ти се меле, но другото малко е по-трудно. Но пък сега има и такива магазини, които продават истинско брашно, така че човека ги има желание се снабдява. Но е много важно, на Козунако е много важно да е пресето. Много. Това е и удренето. С ситото трябва да бъде силно пресято брашно. Силно. Веднъж или два пъти е нужно да се пресее? До триш. Три пъти, да, това също го пропуснах да го кажа. Ако го пресеете три пъти, е още по-добро. Защото... Не остава. Когато го сееш, отгоре не, то не се пресева, че има буклук, нали? То се пресева, колкото повече се пресева, толкова по-пухкаво става. И ти като го сееш, виждаш в самата тава, виждаш, че наистина като че ли брашното расте. То не че расте, че става повече, но от самото сеене, може би когато го мила, але точно и когато го сея, тия в първия му вид е точно това ле преди да го сложа в пликовето. Наистина е много интересно и много странно е да, така. На мен поне първия път ми беше много странно, оти оголемява се като домашните бомбони с бабите, що направим тия децата. Вика, леле, баби, няма ни стигне това. Та тук вземем да го обработваме. Колкото повече го обработваш, толкова повече сместа расте. Така и брашното. Колкото повече се сее, толкова повече расте в самата тавичка. Много е интересно. Но има... Всичко си иска ръчичка да пипне. Всичко си иска ръчичка и викам, нашите родители са били много умни. Много, много работи са направили от време, но имаме доста рецепти, които кеси са същали. Не знам, ама това па е човек, който е била калия, за да го направи. Сещам се, да, само да се сетих за яйцата да те попитам. Задължително ли трябва да са от кокошка или може от патица, от пуйка? Може от да. Яйцата може да са от всичко. Всяко ле и пуйка, и патица, и... Колкото, даже колкото по-големи, толкова по-обва. След това, като, ако ти се падна апа да сложиш големите яйца, трябва да увеличиш малко и брашънцето, и млекцето, и всичко вече малко, всичко също се увеличава. Също с пропорция, да. Всичко отива нагоре. Да, всичко отива нагоре. И сега тук последно, с тестото правиме и двойката, където си е, нали? Може да не е шевичка, а може да си е от това най-обикновеното, което си е... Е, така, тук малко го направих по-дебилко, ма па така, че го изтъна. Виждат се коричките от виждат лимона. Виждат се, да. Виждат се тия после, като постоят двата часа, минимум 2 часа. И е така станува шевички. Се впия, аромата така се отслаби в брашънцето, се отслаби. Много е важно, не знам дали преди го казах, но млекото, ако е много топло, има вероятност, мама Кето викаше, да го сепнеш брашното. Да се изплаши. Да, да се изплаши и да ти се попари маята. Така че с млекото трябва да се внимава. Тук на дланта, ако ти е малко да ти жигнува, трябва да не се слага, да се изчака да се охлади малко, за да след това няма проблем човек. Значи сварено мляко, преди да се сипи в даже, брашното. Не толкова сварено, колкото подхладено. Да се охлади. То е най-напред сварено. Сварено е после охладено, да. Малко извинявам се. Така, друго нещо, може сега е задръгнаме, що да пре... Това е живата връзка. Така е, наистина още повече, че толкова много енергия се изисква да се вложи. Така, сега ние го оставяме е в този вид гупека. Така. И като стане готов, преди да го сложат да се пече, го слагам, го мацнувам малко с олио. Отгоре. Отгоре. Така? А другата част сега, която я виждате вие, а пък това е между другото по преценка, де, може като стане готово, взимате един жълтък с малко водичка и така го мажете с една четчица, ама това е па... Измислено времено. Времето, да. Това е всъщност, да кажем и на нашите зрители, че всъщност това е разликата в домашното месене, че винаги има момент, който във времето е поизместил оригиналната рецепта, но пък същото време е запазил същността й. Тези красиви, умесени вече, как ги казвате, плитки? Шивета, така казват в Горно Драглище. И тези красиви охлювчета вече са готови да отидат в фурната, за да се опекат, да станат вкусни
и да се посрещне един чудесен, прекрасен празник. Великден, много ти благодаря. Дешка, надявам се да сме били интересни за нашите зрители и да сме показали оригиналните рецепти. Да, и аз се надявам.